Здравейте, приятели! Днес е ден 3 от нашето предизвикателство, който сме нарекли Сила с нежност. Напиши благодарствено писмо до тялото си, какво му прощаваш и какво му обещаваш. Мисълта на деня е: моето тяло е моят храм. Забавлявайте се, след малко ще видите и упражненията. Легнали сме си както трябва. Прибираме копчето към гръдната кост и абсолютно прибираме отдолу гръбчето, залепено за костелката. Дърпаме брадичката към гръдната кост. Дишаме. Издишаме. Няколко пъти хубаво ръцете назад. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Последно дишаме. Издишаме. Прибираме гърдите, ръката към гърдите, хубаво. Прилепваме, дишаме, не издишаме, не вдигаме главата максимално до колената. И тук се приготвяме няколко пъти. Дишаме ръце назад, крака назад. Издишаме, прибираме. Дишаме. Издишаме, прибираме. Дишаме. Издишаме, прибираме. Последно. Дишаме. Издишаме. Задържаме. Бавно сваляме горна част. Сваляме краката. Хубаво пак прибираме пъпчето. Краката са горе-долу на една педи от нас. Прибираме брадичка към гръдна кост. И от тук бавно надигаме таза. Хубаво, колкото можем нагоре. Истински полумост. Тук нагоре дишаме, надолу издишаме и бавно сваляме прешлем по прешлем. Последно сваляме дупето. Хайде още 3 пъти. Дишаме нагоре. Дишаме надолу. Дишаме нагоре. Дишаме надолу. Последно. Дишаме нагоре. Издишаме надолу. Почиваме за момент. Поза планк. Но тук хубаво дишаме. И издишаме дясен крак нагоре. Хубаво супваме, задържаме за 1, 2, 3, 4. Бавничко сваляме ръката, сваляме кръчето. Тук хубаво. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Последни 2. Дишаме. Издишаме. Последно. Издишаме. Бавно сваляме ръцете долу, вдигаме задния крак и връщаме кръчето долу. Ако имаме нужда, почиваме за момент. Дишаме, издишаме другото кръче. Сваляме първото, хубаво супваме. Бавно връщаме от тук. Хубаво дишаме. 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 Последно. Дишаме. Бавно сваляме ръцете надолу. Слагаме кръчето отзад. И ако имаме нужда, почиваме в детска поза. Отпускаме. Поза масичка. Знаете, колената да са под таза, на ширината на таза отворени, дланите да са под рамената също. И тук няколко пъти котка крава. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Можете да повторите колкото пъти искате. От тук надигаме дясна ръка нагоре. Дишаме. Издишаме по диагонал. И сега ще отпуснем ръката,
колкото можем надолу ще разтегнем. Връщаме и правим същото нещо с другата ръка. Дишаме и вдишаме. Изпускаме. Да задържаме за 1, 2, 3, 4 и сега ще отпуснем в детска поза. Надявам се днешното предизвикателство да ви е харесало, да сте го направили. Чакам резултат. Отпускаме.